Моля, представете се с няколко думи. Здравейте, казвам се Димитър Желев, родом от Пловдив. В момента съм трети курс автоматика, информационно управляваща техника в Техническия университет София. Здравейте, моето име е Александър Стефанова и съм студентка втори курс в специалност мекатроника и информационна техника на немски език към Техническия университет София. Вече от почти половин година съм в roboclub.bg. Казвам се Денис Есметов, студент съм в трети курс, факултет автоматика и се занимавам с различни направления. Здравейте, аз съм Иван Михайлов, родом от град Монтана, уча в Софийския университет, специалност информационна система. Здравейте, казвам се Владимир Христов и съм доцент към факултет автоматика и също време съм ръководител на катедра автоматизация на електроразпределителните към факултета и научно-методичен ръководител на клуба по роботика. Моите интереси професионални и научни области, в които работя, това са автоматизацията, роботиката и изкуствения интелект. Какво представлява RoboClub? RoboClub е организация с 22 годишна история, като към днешна дата всъщност представлява едно обединение от млади хора, предимно студенти, които желаят да се занимават в сферата на техническите науки и не само, разбира се. Основните направления, с които се занимава клуба по роботика, са всъщност 3D принтиране, програмиране, софтуер, електроника, състезателна роботика и различни други направления, тъй като идеята е, че клубът дава пространство на младите хора да създават и да творят своите идеи, така да създават иновации. С какво се занимаваш в клуба? Последните проекти, в които съм правил в клуба по роботика, са проект за рециклиране, количка за следене на линия и организирах дни на роботика. В клуба се занимавам с графичен дизайн и с изработването на материали за дигитален маркетинг. В клуба се занимавам предимно с проектиране и разработка на 3D модели. Освен това съм в момента член на такъв проект, който е за разработка на дрон и също така проект за създаване на робот за следене на линия. Освен това взимам участие в разнообразие от инициативи и събития, като например RoboDays 23. Как решихте да станете научно-методичен ръководител на клуба? То стана по съвсем естествен, бих казал, начин. Доста време помагах на клуба по роботика и предходният ми научно-методичен ръководител, когато реши да напуска университета, просто ме помоли аз да поема ръководството на клуба и така вече 10 години съм научно-методичен ръководител на клуба по роботика. С какво е уникален RoboClub? Уникалността на RoboClub се крие в това, че има доста голяма материална база, разполага с 2 самостоятелни лаборатории, които са с неограничен достъп за нейните членове, разполага с свобода на творчество на младия човек и най-вече това, което е акцентът в тази насока, това е всъщност общността, която седи зад името RoboClub. Това са 25 човека, които са неуморни пчелички, можем да ги наречем, които създават и творят непрекъснато, с които аз лично изключително много се радвам, че работя. Какво те доведе в RoboClub? В клуба дойдох, защото още от училище имам интерес към роботика. В клуба ме доведе желанието ми за развитие в сферата на роботиката и на автоматизацията. Организацията може да предложи една прекрасна възможност за развитие на разнообразие от проекти по мой собствен избор. Освен това се надявах тук да намеря хора с сходни на моите интереси. Защо трябва младите хора да бъдат част от подобни организации? Младите хора, според мен, задължително трябва да бъдат част от тези организации, тъй като в тези организации те срещат хора с подобни интереси, близки интереси, с които могат да направят екипи, с които да работят по по-големи мащабни проекти. Това нещо много ще им помогне за бъдеще и за работата, в тяхното бъдеще, така че за мен младите хора задължително трябва, научават се да кореспондират помежду си, да работят същевременно и да гонят свои собствени интереси и цели, които не могат другаде.
Какво трябва да притежават бъдещите членове, за да станат част от клуба? На първо място е да имат желанието да се развиват, да бъдат амбициозни е на второ място и на трето място са познанията и техническите науки. Макар че сме клуб по роботика, повечето смятат, че това е основна позиция. Не е това нещо. Пред нас е важно човек да бъде активен и да иска да учи нови неща, защото практиката го е показала, че имаше хора, които бяха по-добри практици, с по-големи знания, но с времето се показва, че човек, който има желание за развитие и за израстване, показва повече резултати. Така че това, което трябва да притежавате е желание за развитие напред и нагоре. Защо според теб трябва да бъдем в подобни клубове по интереси? Според мен такива клубове по интереси всъщност ни помагат да надградим себе си. По този начин ние, освен че придобиваме много безценен опит, усвояваме и качества като, например, креативност, освен това кооперативност. Работата в екип наистина е много важно нещо за професионалния свят и именно за това вярвам, че за нашето кариерно развитие този клуб ще допринесе изключително много. Защо е важно младите хора да се занимават с наука? Науката, аз винаги върват ръка за ръка за мен на образование и наука и другия стълб, който е същевременно важен, това е културата, защото науката е нещо, което може да изкачи една държава на върховите позиции в световен мащаб, както в момента виждаме тези, които най-много инвестират в наука, са най-успешните държави в света. С какви инициативи се занимава клуба? Клуб по роботика се занимава с различни инициативи, като стартираме от работа по различни проекти, които се случват изцяло вътрешно. Различни външни дейности имаме като участие в изложения, научни конференции, форуми, работилници. Но едно от нещата, с които също се занимава, е да разпръсква своите дейности и цели, като за това едно от най-емблематичните събития, които прави, това е Дни на роботиката, което се провежда ежегодно и всъщност това събитие е с 22 години. От стартирането на клуба е тръгнало и се провежда всяка година. Други събития, които през последните няколко години се стартираха, една от тях е кариерната инициатива RoboTalks, която има за цел всъщност да представи пред студентите мнение на експерти от бизнеса и не само, разбира се, тяхната кариерна реализация. Другите инициативи, с които се занимаваме, са различни състезания за ученици или по-локални дейности. Какво те накара да се запишеш в клуба? Записах се тук по една такава малко по-философска причина. Просто в момента, в който вече срещнах всички хора тук и погледнах в очите им и видях начина, по който работят, цялата атмосфера жужеше просто и ме зареждаше. Всички бяха толкова отдадени на работата си, че просто бях изключително радостна и щастлива, че открих хора, които имат сходен на моят начин на мислене. И това просто ме спечели окончателно. Сподели за интересен проект, по който работиш и неговата цел. Един от проектите, по които работим в клуба, е проект за рециклиране на пластмасови бутилки, като идеята е да произвеждаме филамент за 3D принтери. Как можем да станем част от клуба? Ежегодно се провежда събитието Hello World, така и тази година предстои тази инициатива. Тя се провежда в началото на академичната година, октомври месец, като целта на тази кампания е в рамките на няколко седмици всъщност се подава заявка в електронна форма през нашия сайт, че желаете да бъдете част от организацията. След това се преминават през индивидуално интервю с всеки един от кандидатите и след това започва реалният досег до клуба и неговите членове. Какво бихте казали на бъдещите кандидати? Да бъдат по-смели, да бъдат упорити в гоненето и преследването на целите, които си поставят и да действат смело. Да не се притесняват и първото нещо, което да направят, когато дойдат в Технически университет София, е да кандидатстват. Това е защото клубът ще им даде изключително много. Това ви го гарантирам, не го казвам.
На бъдещите кандидати бих казала следното нещо. Вдъхновявайте се от пътя, а не от целта. Наслаждавайте се на съвместната работа по даден проблем и съответно на успешното му разрешаване. Радвайте се на самия път, по който трупате знания и опит, безценен опит. И разбира се, мога да заключа, че целта е само един бонус към това, което вече сте постигнали. Именно това е философската нагласа, заложена в основите на нашия робоклуб. Бих ги посъветвал да бъдат смели, да не се притесняват от това да кандидатстват и ако споделят нашето желание за развитие и интересите ни към роботика и автоматизация, мисля, че много ще им хареса. Бих казал на бъдещите кандидати да не се притесняват да кандидатстват в клуба. Обстановката е страхотна, хората са страхотни, просто е страхотно преживяване подобно.